Ага. Оп. Поръси на храните. Гладни така. Малко горе да шипят колите. Какво става там? Здрасти. Здрасти. Сега, кто с Реджеп Онур? Онур. Той е пак репортер на видео. Да ви кажа, сега. Направи ли го? Грона се го. Виж стигай как. Горе, микробуса с микробус. Здрасти, здрасти, здрасти. Може да спаси. Къде са ми тезке? Какво правиш, бе? Откъде си ти, бе? Там. Къде е там? Там кола. Ти къде живееш? Кола. Малко шокола ли имаш? Той яде хляб? Да. Колко? Две. Стиган, да се паше, стиган, наре. Кажи, бе. Кола. Как се залепи за микрофона, бе, но? Кажи нещо, бе. Все. Къде са? Къде са? Така, цигани. Кажа, те са големи цигани. Мангалцата. Да. Друго? Друго. Какво става? Коса. Яде ли, мама, яде ли? Да. Работиш ли? Да. Къде работиш? Дам. Къде е там? Там. Къде работиш, Лен? Тато. Там горе е ли? Кажи, Да. къде е работил човека? Там. Ти си мафия. Ти си мафия.